Здравейте! Днес ще играем в един сървър на Майнкрафт. Естествено, Майнкрафт. Чудех се на какво да снимам. О, мале, то играта е почнала. Не, бе! За какво ми го откраднахте? Нямам нищо аз. Аз съм беден. Не, бе! Арой! Купичка. Благодаря за купичката. Няма що. Да, играя телефона, IP-то за сървъра и името му ще е отдолу, ако естествено не забравя да го напиша. Не ме би, бе. Ого е! Не! Той ще му прибие край. Мале, какви са тия неща тук? Брат, ще ти помогна. Не, бе, бегай! Не! Трябва да се бяга тук. Много трябва да се бяга. Чест. Да. Кой има? Тебе. Елате ми. Опа. Еми, ще се видим в другата игра. Ето ни. Отново. Чакайте, не е ли много голямо? Не, все пак много малко. Оп. Ще почва. Почна. Така. Това чест е моите. Взимам всичко. Сега те ще почнат да се бият. Кво? Не, бе! Аре, моля те! Продължаваме с Clash of Clans. Топ серверите в Майнкрафт. Видяхте какво стана. Така, нападнали са ни. Той искам да го нападна. Малко зор. Къде да си го слушат? Тук си го слушат. Какво направих? Еми, той явно ще го нападна. Идея. И е царството малко. Опа! Някъде тук да има нещо. Не. Не си помни с цялата армия. Колко пари има тоя? Сапа не ми вижда и парите. А то на мен не ми трябва нищо, за какво го направих това. Добре. Почнахме, много победих. Искам в коментарите да напишете дали искате дали искате интрото, защото на мене като цяло, като си го усиля звука и ушите ми гръмват. И в коментарите пишете дали искате да го
да го слагам изобщо. Так. Да, но в този клип няма да има. Какво да правим? Този клип трябваше да е за Майнкрафт. Еми, хората искат Clash of Clans ще играят. Да си го апгрейд, нали? Знам, че вашите бази са 10 000 по добри от моята, но то съзнаеш, защото аз почнах играта колко? Седмица. Седмица не е, защото аз изобщо не играх Майнкрафт сървърите. За малко ще да забравя да оставя IP-то отдолу. Чакайте да... Добре, са прон за Майнкрафт. И като цяло ми кажете дали да слагам вече фейскама. Защото на мен не ми пречи, но на вас по ваше мнение. Мале. Са видим за Майнкрафт. Ако можете.